Започва обновяване на военното гробище в Добрич по проект посветен на опазване и популяризиране на културното наследство от времето на Първата световна война. В работата му ще се включат екипи от различни европейски държави – Словения, Румъния, Чехия, Унгария, Австрия, Хърватска, Словакия и България. Този проект по някакъв начин обединява усилията на всички тия държави и всички тия държави, които пазят културно наследство от този период, да го популяризират, да го направят достъпно, да включат изключително много млади хора, които да научат повече за Първата световна война. Имаме щастието да ни бъдат отпуснати в нашия бюджет и в нашите дейности около 60 000 лева за възстановяване на кръстовете, на част от гробните кръстове във военно гробище, за изписване на имената на загиналите, за оформление на алейното пространство и парково пространство. Военното гробище в Добрич е уникално с това, че на негова територия са погребани войни от 7 националности и 4 вероисповедания. То е пример как поколенията могат да говорят на език без омраза, заяви заместник-кметът доктор Емилия Баева. Ние в момента 4 младежки центъра обсъждаме един договор за сътрудничество и партньорство и една от основните дейности, нали, е да промотираме една от ценностите на Европа – език без омраза. И слушайки сега Надя и спомняйки се, нали, за всичките неща, които прочетоха за Добричка епопея, си казвам, че нашите съграждани добричли, без да знаят, че Европа ще избере една от ценностите – език без омраза, са направили в това, всъщност са показали със създаването на това военно гробище, че ние наистина всъщност действаме без омраза. Община Добрич подкрепя музея в дейностите по проекта, които ще стартират през месец ноември. Амбицията е военното гробище да се превърне в парк, атрактивен за посещения. Повечето казват, че ти дават всичко. Искат да могат, понякога дори успяват, но всичко вече не е достатъчно. Зона Артпринт. Получавате само това, от което имате нужда. Рекламни календари, сувенири, тефтери или дори само химикали. Със специалните предложения на Зона Артпринт можете да направите страхотен удар. Все пак всички ние се стремим към единствения идеален партньор. Да го намериш е голямо щастие. Зона Артпринт. Артпринт.